да речем, тази стена, която имаш тук в студиото, може прекрасно да се сравни с тази стена, над която ние леко поглеждахме, нали? не бяхме да кажеш много затворни, защото през тази стена прескачаха някои неща, особено нали, 80-те години, когато аз съм а, бил дете, влизаха всякакви работи. Дънки. А, и дънки, и порно списания, и тоблерони, и така нататък. Не беше масово, не е така да си бръкнеш телефона и да цъкнеш и да видиш всичко, което те интересува. Но се прокрадваше нещо. И ние знаехме, че за тази стена има някакъв широк, голям свят, който ни очаква. И затова а, и цялото това мое поколение израсна с съвсем а, други а, идеи за, за свобода. Но пък ти имаш интересна история. Преди да откриеш журналистиката, която ти пък я откриваш, може би в някаква взаимовръзка с твоето желание да пътуваш, не знам, ти си бил в школата за запасни офицери. Какво да. може да кажеш за този момент от живота си? Много искаши... неща мога да кажа. Но няма да изпадна в ситуацията на тия мъже, които се събират и почнат да си говорят за казармата, но казармата е определящо нещо. Да. И въпросът ти е важен, затова ще ти отговоря малко от... с предистория. Уху. Точно а, защото а, пак се връщам към онова време, в което. Не защото съм възрастен и искам да разправям на, на, децата приказки, каквито нали, смятам, че те трябва да знаят, а, а защото наистина това, което се случваше тогава, беше а, фундаментално. А, аз, освен... А, ако ти кажа, че съм искал да стана журналист като малък, би било лъжа. Не е така. Не съм имал идеята въобще да ставам журналист. Както ти казах, идеята ми беше да пътувам. А, но рисувах много хубаво. Сега, нашите защото тогава така се взимаха решенията. Не ги взимаш ти, взима ги партията, правителството, или политбюро, правителството, съответно родителското тяло и накрая стига до обикновения човек, който примерно може да има някакви идеи, обаче какво ще прави, му се спуска отгоре. И моето родителско тяло тогава ми каза, чай сега това с рисуването не е сериозна работа, нали много хубаво, таланта си е талант, трябва да го запазим, обаче ти трябва да имаш някаква сериозна професия. И каква сериозна професия, за да вкараме и рисуването в нея, ами е архитектура, това е най-близкото. Само, че за това трябва и математика и така те всъщност ме записаха в математическа гимназия. Без... Точно така. Аз мразяйки математиката бях записан в математическа това, гимназия. Това в родния ти видин, да уточним. Да. И, защото пак казвам, тогава така се случваха нещата. А, сега е свобода и демокрация, но тогава трябваше да се съобразяваме. Първо с родителите си и после нататък по тази степен, която <laughs> изброих набързо. Това, което се случи нататък, без да съжалявам, защото в математическата гимназия срещнах прекрасни хора и учители и ученици и ми даде много неща, които след това осъзнах. Но моето а, стигането ми до такава възраст, която сам мога да взимам решенията си, е да, пълнолетие да речем, а, съвпадна с огромните промени в България. Тогава режима падна, а, аз станах а, пълнолетен и както всички тогава българи... А, пълни с желание за това. Казах, гледай си работата, никаква а, архитектура, никаква математика, край, долу правителство, долу БКП, долу родителския контрол. Аз съм свободен човек, ще правя каквото си искам. Бързо прекъсване, скъпи приятели на невероятните истории на Жоро Милков. Сега е момента да ви напомня да се абонирате за този канал. По последна статистика 52% от моите зрители все още не са цъкнали абонамента и най-вероятно нямат и камбанка. Направете го. Това е начинът аз да ви върна още по-яки гости с още по-голямо качество и още по-голямо количество на разговорите в канала Чефо. Благодаря. Така. И всъщност. Съвпадението на тези две неща имат. Затова давам постоянно примери с това какво беше. Защото ние всички искахме промяна, само че не знаехме как точно ще преминем по пътя, за да постигнем целите си. И тогава. Баща ми казва, ти какво смяташ тогава да кандидатстваш, като няма да си архитектура? Добре, окей, прави каквото искаш. Сега е свобода и демокрация. И аз казах. Френска филология той се очуди, защото аз много обичах френски, обаче не бях ни ходил на уроци, нито нищо и така. И той ми каза, така мъдро, си дам сметка аз тогава. А... тебе явно много абитуренска музика още така ти буши в очите. Добре, окей, okay. прави каквото искаш. И аз без никаква подготовка, само с желание за свобода устрем, защото френски език, това ми беше идеята, че ще ми отвори пъти за, за пътуване. Даже гледах картата на света по страни, къде се говори френски и установих, че така в един доста голям диапазон от страни по света се говори френски. Ерго, аз с тая френска филология ще разбия света, ще го превъртя няколко пъти и така. Тоест това ми беше идеята за Добре, пътуване. Да. Разбира се, отидох, явих се на изпит в Софийския университет, изкарах една а, доста така Близо до четворката. Обаче, а, това е само защото с любов към френски а, подходих, но не беше достатъчно. Тогава, пак за нашите млади зрители, трябва да правя всичко да, го, да се поставя в контекст. Добре. Тогава, ако си момченце и ако не изкараш поне, отличен 5 и 50, поне, т.е. между 5 и 56, трябва да се представиш. Ако не го направиш, чук, чук, военното окръжие. Стига човек. Еми, да, така беше. Боже ми, аз това още не го знаех. Еми, ето за това го казвам на млади хора като теб. Аз съм на 30, смятай пък 20. Смятай, виждете. да. Така. Задължително те взимат в армията. Задължително. <laughs> така, че, Мале! Аз с моя... А двойка джиите на фронта директно. <laughs> То тогава нямаше фронт, <laughs> но <laughs> отиват да, в Черният триъгълник Черният триъгълник беше едно. В Белене. Под, поделение, не, едно танково. Едни три поделения по южна... юго-источна България, които там за. Добре, така. хубаво. Ти това не го ли знаеш? Не, бе, аз искам свобода и демокрация. И ти падала, искаш, ама е, що реалива? не учиш, като знаеш какво ще стане? Защото това се опитвам да кажа, че като всеки млад човек смята, че нещата се случват просто е така, само защото е паднала стената. А, а, а правил, това правил. личния принос, да. а, това какво ти трябва да направиш, твоите отговорности, това го нямам. Ние сме, дайте да дадем. А, и така всъщност аз попаднах в Шезел Плевен. Където, какво се случи с мен, а, с моите метър 80 кусор танкист. Трябва да си нисък ли като си танкист или трябва да си висок? Много помага. А? Трябва да си нисък. А защото трябва да влезеш вътре. Ага, окей. Okay. Значи, танк виждал ли си? <същ> Допускам. Така. Т-55 е танка, който аз карах. Такива сега има само в музея, военно-исторически музей. Там а, родителите водят децата си. Да, да, да. Има такива машини най-различни. Т-55 значи, че 50... 1955 година е направена тази машина. Като идея, като концепция и като изпълнение. Тоест, с такова нещо, което е 4 стона, ти влизаш долу в една кабинка, която е такава. И на мен ми пречеха краката, защото като се свия така, то се кара с патерици, две патерици. Дърпаш едната патерица насам, спира едната верига, то върти. Така се завива. Аз имах проблеми с десния завой, защото ми се удръше едната патерица в коляното. Аз мятам, ако имаш и патерица отделно, си щупил крак. В цялата тази година и половина казарма, Всъщност, на мен много ми се удряше главата в, в, в тенекията на танк. Про, през цялото... Вър... Нищо, че сме с лемофони. Колко удари в главата, така последните трели от абитуренската музика, които имах, просто изчезнаха. Их, как го завъртя, метафора. И на мен да просто ми се наместиха критериите за живота. Там, в този момент, карайки танк от 55-та година, а аз бях наясно вече със себе си какво искам да правя. Там реших, че ще кандидатствам в журналистика и нищо друго. Дадоха ми отпуска три дена да отида да се явя на изпит. И в листата с кандидат студентските желания, нали, там пишеш всякакви специалности, дано, но ако не те приемат едно, па второто, па третото. Аз написах само едно желание. Само едно единствено желание, журналистика и нищо друго. И yeah. така.